Днеска има една много интересна лексика, за която ви подготвям от 2 месеца. Имайте преди, че това ще ви е може би най-тежката лекция с мене. Това ще ви е най-тежката лекция в кариерата ви на програмисти. Това нещо гледам хора по 4 години в университета не го разбират. Ако очаквате, че вие с една лекция някъде, била тя и 8 часа, ще го разберете, объркали сте. Помня ви белите погледи, като ви показах как се пишат класове първия път. Помня какво случи с групата, как изкапахте всичките. Аз дори не правих наследяване там. Там само писах класове. Там имах едно ниво на наследяване, един бейс елемент клас. Не така бе, беше. Някой помни ли го въобще? Не знам дали сте гледали анотирания код след това. Там наследяване нямаше освен един единствен клас. Сега си представете, ако бях тръгнал да ви покажа как трябва да се направи това нещо с цялостна иерархия. Само че, за да може да случат нещата, един път ви показвах и неща, друг път други. Предния път говорихме само за обекти и пропуснахме удобно разни прототипи там и прочие. Еми, днеска се надявам да нямате много пропуски по материала, защото където имате пропуски, там ще ме изгубите. Надявам се, ако ме изгубите някъде, като си гледате лекцията, после да ви дойдат нещата на място. Проблема какъв е? Проблема е, че понятията и терминологията си имат значение и те трябва да се разбират. И когато говорим за наследяване, много често програмистите, които са усъкътени от класическото ООП, си мислят някакви неща, после кода им не работи и те се ядосват на език. Ама езика не е виновен. Виновни сте си вие. Да не бяхте писали на него, като не го разбирате. Много често използвам думата усъкътени от класическото ООП и това е истината. Това са програмисти, които някой им е сложил каската, кепенците е така отстрани, затворил им е света, е така им го е свил в една точка и ги е, буквално ги е усъкътил. Усъкътил е възможността на тези програмисти да мислят, да им е език, който нищо друго не може да се прави. После като влезат в един език, в който могат да се правят супер много неща, като JavaScript, като Python, Perl, Ruby, ако щеш, и се хващат за главата. И си викат, това не е програмиране, това е грозно. Не, напротив. Това е много добър, много експресивен код. Много малко код носи много значение. Затова тази лекция се опитах да подходя и да се намеся в това как са изготвени материалите за първи път. Защото сметнах, че и без това е труден материала, опитах се да помогна да направим материала лесно разбираем. Затова преди да си говорим за всичките тия неща, ще започнем с това какво е наследяване. Искам да забележите, че разделяме наследяване и класическо наследяване. Колкото по-рано почнете да правите разлика между двете, толкова по-добре. Както има полиморфизъм, има полиморфизъм в класическото ООП. Всеки термин има някакъв домен и в този домен той прави нещо друго. Нали така? Добре. Най-добрият пример, който мога да ви дам е, че в медицината идиот всъщност не е обида. Нали така? Всеки термин си има място. И трябва да използваме термините на правилните места. Затова ще започнем днес с наследяване. За тези, които имат въпроси, в следото могат да се джойнат, да ги пратят. Колкото виждам, не е променено от началото на курса. Така, няма да ги изброявам едно по едно, просто защото ще минем през всичките така или иначе. Но си помислете какви типове наследство има, освен като се гътнат правоците ви. Имаме някакви типове наследство в програмирането. И това наследство, това наследяване, тук сме ги дефинирали като няколко. Просто, на няколко нива, иерархично, множествено, хибридно. Какво означават тия неща? Сега ще минем. А защо ги разграничаваме тия типове наследяване? Еми, разграничаваме ги, защото това е дизайна на нашето приложение. Така ние преизползваме код вътре в нашето приложение. Ще започнем с първия тип. Просто наследяване. Някой тук в залата може ли да ми каже къде сме го правили това нещо, след като сме го правили в курса? Къде в курса сме правили просто наследяване с вас? Тон-тон-тон. По-силно може ли? Добре, в коя лекция? Добре, за четвърта съм съгласен. Добре, къде друга да сме го правили?
Добре, погледите се поизпразниха. Момент. Така, function foo. Приемам параметър A, приемам параметър B. Const foo prim е равно на foo find. Там. Ти му викаш caring, някой му вика partial application. Също това е наследяване. Аз наследявам цялото тяло на тази функция. То може да е един ред, може да е 1000 реда, може да е 10 реда. Вътре тя може да вика 50 други функции. Аз наследявам цялата тази логика. От тази гледна точка Object Assign също е наследяване. Ще видите, че без наследяване много трудно може да се пише софтуер. Възможно е да се пише софтуер, обаче той става трудно преизползване. Тоест наследяването е някакъв механизъм за преизползване на софтуер. Така, и вижте, като излезем от капаците, точката на ООП-то, на класическото ООП, как изведнъж наследяването стана е това. Това е просто наследяване. Да, ние създаваме нова функция. Познайте какво, когато създадете нов обект инстанция на някакъв клас, вие създавате нови функции. Всичките му методи са нови функции. Нали така? След като аз създавам нова функция, преизползвайки тялото на някаква предходна функция, това е някакъв вид наследяване. Аналогично тук каза колегата Object Assign един обект, друг обект. Наследяваме свойствата на този обект в нашия. Аналогично Object Create някакъв обект трябва да подадем тук. Делегираме прототипа. За това какво точно означава, ще го коментираме малко по-късно тази вечер. Така, добре, значи това е просто наследяване. В класическо ООП това означава един клас да наследява друг клас. Това, което го правихме с клас base, да, base element. И след това направихме, какво беше? Class table extends base element. Това е също просто наследяване. Така, тук предполагам, че няма някакви неясноти. Минаваме към по-сложните неща. Имаме многослойно наследяване. Това къде го правихме? Правихме ли го някъде? На една лекция, дето капахте, дали не го правихме? Там направихме следното. Имахме това. Class base element. Имахме class link. И имахме class mail to link. А помните ли го? Някой сеща ли се за това? Нали, като правихме табличката, хем имахме линкове, дето сортираха, хем имахме линкове, които отваряха mail-то формата. Нали така беше? Е, там го правихме това. По този начин, всъщност, извинявам се, не base element, ами е това, link. Това не ме поправя, бе. Developers. Така, и вижте какво се получава. Mail-то линка наследява base element през link. Е тази графика. Какво значи това за една функция? Как може да го постигнем това с функции? Това е един вариант. А има ли друг вариант? Има. Можем пък директно да направим функция, която ги вика.
всякакви такива вариации, където се препредават. А, нещо друго. Колбековете, помните ли ги? И като подадем колбек, ние предаваме някакъв метод, който да бъде извикан или някаква функция. Това също е някакъв вид наследяване. И то е такова полиморфно наследяване. Що? Защото ти подаваш runtime това, което може да се извика. Не го подаваш build time или compile time, защото то няма такова нещо при нас. Така, и други типове наследяване имаме. Някой сеща ли се? Аз нарочно съм го направил такова мъничко, да не ги виждате кутийките. Значи казахме просто, казахме и multi-level. Simple и multi-level. Какво друго имаме? Какво се сеща? Иерархично имаше, добре. Но то е по-нататък. Чай да стигнем до него. Човека е запълнил последната точка. Какво друго имаме? Аре бе, хора. Имаме иерархично. Не е последната. Така, иерархичното какво представлява? Това представлява вече да имаме някакви класове или някакви функции, които се наследяват много пъти на много места. Защо казваме иерархично? Ами защото това създава една граница между тях. Тоест, почваме да имаме посока на dependency-та и посока на стабилността на софтуера. Посока на стабилността значи, че колкото повече класове или функции депендват, зависят от една parent функция или parent клас, толкова по-голяма е възможността да си изпочупим софтуера. И затова правихме някакви неща, затова и правих някакви факторите там. Значи факторите, което ви правих за в деня, когато ви показвах класове, целта на това фактори беше да отделим HTML елементите от грида, който рисува таблиците. Това беше основната идея. Можем да ги разделим, за да може като се променят HTML елементите, да не се налага да променяме грид класа. Като в момента, в тази ситуация, ако се промени А, и промяната, да кажем, че е по-голяма, не е backward compatible, не е съвместима с предходни версии, трябва да променим имплементацията и на тези две кутийки. Добре, а това какво е? Multiple inheritance. Това правили ли сте го? Да, не? Да, къде сте го правили? Те ще кажеш някакъв език, дет не е C++ и ще изгона. Моля? Освен C++ не може, така е. Не е също. Множественото наследяване и имплементирането на някакъв интерфейс са две различни неща. Само че в свят без класове, представете си това нещо. Тая функция вика ли три други функции? Можем ли да кажем, че тя наследява тяхната имплементация? Ми можем. Това значи, че ако някоя от тези функции се смени по начин, по който не ни отърва, ние ще трябва да си променим нашата имплементация. Тоест, ние сме зависими. Тоест, наследяването дава зависимост. Ти зависиш от нещо друго. Затова е наследяване. Ти зависиш от имплементацията на класа, от имплементацията на функцията, от броя параметри, които се подават. Някой отишъл е добавил е тук. Значи ти до сега си подавал X и Y. Отутре трябва да подаваш вече и Z. Еми естествено, че трябва да дойдеш да си реимплементираш нещата. Пък да кажем, че тя може да се и промени по начин, който да не ти отърва въобще. Така че ти си зависим. В момент, в който ти си зависим към някакъв чуж код, това е някакъв вид наследяване. Така, просто не му викаме така. Викаме му зависимост. Dependency му викаме. Но реално наследяването е dependency. Не разбирам въпроса. Кое? Напротив, в случая, значи обратното е full наследя A, B и C в този случай. Що ги наследяваме, защото ги използва вътре в тялото си.
То преизползва кода от тези функции и пряко зависи от тези функции. Това казвам, че ги наследява. Това, което се опитвам да ви кажа, е, че наследяването може да изглежда по най-различни начини. Не е задължително да пише нещо extends друго нещо, за да имаме наследяване. Особено пък в този език. Така, айде да ви питам съзнанията, които имаме до момента, това какво ще даде? Какъв ще бъде изходът от това наследяване? Пишче е Multiple Inheritance. Някой каза кентавър тук. Друг каза ездач. Добре. Добре. Както виждате, Multiple Inheritance може да има интересни странични ефекти. Не е нито кентавър, нито ездач. И поради тази причина повечето нормални езици, като изключим C++, нямат... изключваме го, че не е нормален език. Нямат множествено наследяване. Защо го правим през интерфейси това нещо? Защото в крайна сметка ни се налага да композираме бизнес логика. Да композираме публични интерфейси на нашите класове. Да си композираме кода по такъв начин, че да може да се продаде, преизползва и така нататък. Това ползваме интерфейси. Забележете в една книга, която ви дадох, която никога няма да прочетете, въпреки че ми я искахте. В нея пише винаги да предпочитаме композицията пред наследяването. Това е книга писана от ООП програмисти за ООП програмисти. Така, ето ви един пример за хибридно наследяване. Нещо, което може би ще срещате в много проекти, в които ще работите. Почва се от нещо простичко, то после става по-сложничко, после нещо наследява по-сложничкото нещо, после нещо наследява това и накрая какво става, като променим А? Трябва да дойдем да променим Х поради някаква причина. Как изглежда това нещо в един истински проект? Сега си го представете така. Това е един много малък разрез от някакъв проект. Искам да забележите, че това е добро ООП всъщност. Всичките стрелки сочат само в една посока. Това значи, че зависимостите нямаме circle dependencies. Това е хубаво. Проблема, знаете ли какъв е? Не знам дали всички успяват да видят, но е това е класа Господ. Всички наследят този клас. Ако аз пипна този клас, по неведоми пътища, аз ще трябва да променя този клас. И всички други класове по веригата. Наследяването е опасно. Наследяването може да ви накара да си скубете косите и да не може да разберете какво и откъде ви е дошло. Затова не го правим. Днес аз ще ви покажа как да го правите, но това да го правите отговорно си е изцяло ваш проблем. Това, което мога да ви кажа е, че в бизнес среда, в езици, в които се работи с наследяване, се имплементират интерфейси. Не се наследяват директно класове. Или ако се прави, то е в много-много специфични случаи. Тук говорим C-Sharp Java. Що се прави? Еми, за да избегнем това. Някакви въпроси имаме ли до момента? Разликата е голяма, но ще я разгледаме малко по-късно. Защото ще говорим за точно е това. Добре, тъй като няма други въпроси, минаваме към класическото наследяване. Какво е класическото наследяване? Класическото наследяване, драги мои, е шаблон. Едни хора са имали една теория, че това много яко така ще се пише код. И са казали, супер много ще се преизползва кода, дайте го направим, направили са го и кода не се преизползва. И в крайна сметка вече индустрията лека по лека мигрира далече от него. Като цяло това е, като казвам, дизайн патърн, това е шаблон, това е начин на мислене. В началото не случайно ви питах за принципите. Значи, когато има някакъв шаблон, той има някакви основни принципи. Къде се ползва, как се ползва, що се ползва. Причината, поради която го правим това нещо, е за да може утре, като ти погледна кола, ти кажа, тук нямаш правилна енкапсулация. Тук трябва да направиш абстракция. За да може да го дискутираме, затова се прави това нещо. Тоест, това е някакъв механизъм, по който ние да мислим и да разработваме нашия софтуер,
На базата на този механизъм са разработени езици, като Java, като C Sharp. И други да е. Аз давам за тях за пример, защото в началото на лекцията ги споменахте. Това, което е интересно, е, че при класовете имаме копиране от класа към обекта. Класа си го представете като blueprint, като скица. Класа не е обект. Класа може да бъде инстанциран, но той самият не е обект. Обектът може да бъде инстанция на клас и да бъде създаден от клас, но не може да бъде направен без да има клас. Тоест нямаме, както в JavaScript имаме Object Literal, в класическото OOP нямаме. Как така ще имаш обект, който не е създаден от клас? Няма такова нещо. Така. Да, когато наследяваме при инстанциране, какво правим? Копираме свойствата от класа и ги даваме на инстанцията. Това, както ви казах, има своите странични ефекти. Кода взема повече памет, имам предвид runtime памет, RAM, защото всеки обект носи всичките си свойства. Тя това в езици като Java и като .NET, като C Sharp върху .NET е оптимизирано по някакви начини, но не е и до нивото на JavaScript. Класовете в JavaScript са нещо много интересно. Класовете в JavaScript ви позволяват, ако знаете класическо OOP, да пишете що годе работиш JavaScript. Казвам що годе, защото остават едни капани и тия капани, ако не ги знаете, много трудно ще си дебъгвате кода. Мисля, че предния път ви показвах проблеми с InstanceSurf. Нали ви? Мисля, че ви го показах, нали? Това е много деликатно как работи InstanceSurf. Ти всъщност на какво си инстанция? Оказва се, че Object Literal не е инстанция на Object конструктора. А пък тайпа му е Object. Ама всъщност прототипа му е прототипа на Object конструктора. И така нататък, и така нататък. Класовете в JavaScript не създават копия на всичките методи. Те създават делегати. Те неща са делегирани свойства. Това означава, че когато вие се опитате да достъпите някакво свойство, ако то не е предекларирано на самата инстанция, то всъщност се взима от родителския клас. В случая обект. Така, делегирането го разгледахме в повечко детайли предния път. Днес ще се фокусираме върху делегирането на прототипи. Ето ви един пример. Това е за JavaScript клас. Вече трябва да сте го виждали, затова няма да обръщам изключително много време. Ключовото е тук. Екстендваме. Обаче при екстенд в конструктора задължително трябва да извикаме конструктора на parent класа. Това е. Няма нищо по-специално. По-специалното идва, когато трябва да видим как това нещо изглежда като прототип. Това нещо е същото. Примерът е абсолютно същия. Изхода е един и същ. Този пример и този е един и същ. Затова му казваме, че syntax sugar, синтактична глизотийка, е класовия синтаксис в език. Защото едно време пишехме е така. В този начин правихме класове в JavaScript. Това също са функции, които връщат обекти, нищо повече. Спомните ли си, обяснявах ви няколко пъти за функциите. Какво е конструктора? Функцията конструктор. Какво прави? А, стига бе. Дали имаше OOP програмисти тук? Какво прави конструктора на класа? Връща обект. Функция, която връща обект, цяло наричаме конструктор. Тя го конструира този обект. Тя не е конструктор, защото е някаква супер специална адска невероятна функция. Това е функцията, която се извика, като искаш да направиш инстанция. Затова е викана конструктор. Не са ка Иван. Са конструктор. Виж какво се случва тук. Значи имаме функция. Имаме някакъв прототип. За този прототип ще говорим сега. След това имаме втора функция, обаче обърнете внимание на тялото на тази функция. Вътре какво прави? Pool.call. Това прилича ли ви на супер ху? А, как се е получил този пример? Супер ху. Да, значи, какво правим? Извикваме тази функция с себе си. Какво значи това? Че при това извикване на диса ще се закачи ми. Това означава нищо друго.
Няма да видим въпроси. Няма. Добре, колежката казва, че когато и то е напълно вярно, че когато говорим за делегиране, говорим за предаване по референция. Да, точно така. Какъв е въпросът? Blueprint е за копията, но в JavaScript нямаме копия. Имаме в C-Sharp, в Java и в други езици, които са класическо ОП. Проси? Няма. Тя отиваме на prototype chain-а. Значи след диса прототипа е може би най-сложната част в езика, по необясними за мен причини. Аз лично не виждам нищо сложно в това как работи prototype chain-а. Може би съм свикнал с него, не знам. На мен даже ми се струва логично. Даже не мога да си представя езиците, които не работят по този начин, що не работят така. А интересното в книгата Gang of Four, там има дизайн паттерн как да си създадем прототипи. Как да си направим прототип клас, който така, така, така. Много готино. Какво представлява прототип чейна? Значи, предния път ви показвах там как правим един обект и му викаме toString, викаме му някакви методи, дето не сме ги декларирали ние. Те трябва да дойдат от някъде. Значи в JavaScript, знаете, имаме два начина като цяло да конструираме обект. Един е директно да си го напишем object literal, другия е да го конструираме с някаква функция или с клас. Забележете, че извикването, без значение дали имаме function нещо или клас нещо, едно и също. Нали така? Това е без значение дали тук е клас bar с конструктори и така нататък, това е абсолютно също. New, edit quasi. Самия факт, че се инстанцират по един същия начин, трябва да ви е лампа да светне, че реално няма разлика. Защото ако имаше разлика, синтакса щеше да е различен. Защото трябваше да знаем дали това е функция или е клас. Нали така? Щом няма разлика, значи трябва да ви е ясно, че това е едно и също. Синоними са. С това, което е интересно е, че прототипа, специално този прототип, тук имаше един въпрос за него. Това е просто обект. И тук една колежка каза, че се подава по референция. Точно така. Прототипа се подава по референция. Само, че трябва да правим разлика. И имаме вътрешно property, което се казва прото, което е референцията към този прототип, но това не е стандартно property, което да използвате. Вие не можете да напишете долно-долно тире прото, долно-долно тире и да викате методи. Това нещо е направено за дебъгинг. И това не може да го достъпвате runtime. Даже повечето среди може и да не ви дадат достъп до него. Така, тоест тук говорим за това прото. Това сте го виждали. Е тук. Ако направите един обект и почнете да го разглеждате, има едно прото. Това е делегирания прототип на този обект. Така, ако направите една функция, ще видите, че и тя има прото. Нали така? Да видим. А има ли прото? Това какво е, хора? Познато ли ви е това? Това е прототипа на обект. Значи вижте, функцията има два пъти прото. Един път има прото на function, един път има прото на object. Значи тази функция по някакви неведоми пъти ще има достъп до два прототипа на два различни обекта. Много яко. И поради тази причина тази функция може да се викат някакви методи на нея. Някои идват от object, някои идват от function и може да ги видите какви са. Примерно string, hasOwn property, isPrototypeOf, name, length, color и така нататък. Примерно length идва от function prototype и е лента на аргументите. Name също идва от function prototype. Apply bind call идват от function prototype, обаче toString, hasOwn properties, prototype-ов, те идват от object prototype. Значи по някакъв начин, който ще разгледаме след малко, тези два прототипа са стигнали до този обект. Някой му е казал, това са ти прототипите, работи с тях. Така. Да, казваме, че има разлика между прото и prototype. И разликата е голяма.
Това никога не трябва да го пишете. Дойде ли ви на ум да го пишете това нещо, нещо правите грешно. Да сме наясно. Тук няма мнение, няма зависи. Това не го пишете вие. Вие можете да слагате неща на ето този прототайп. Този прототайп е ето този. Function.prototype. Array.prototype. Object.prototype. Това, което е интересно за тези обекти, защото те са просто обекти, те не са нищо, нищо специално. Както виждате, ето ги методите на... Виждате ли? Те всичките, дето ги викаме на арея, вижте откъде идват. Трябва да правите разлика в този език. Ако искаме да направим глобален метод на арей, ние трябва да го закачим на арей прототайп. Това го правихме един от пътите, не помня кой беше. Правихме нещо AMAP или нещо от сорта беше. Не знам дали си спомняте, мисля, че това беше. И от тук нататък всеки нов масив, който направим, има достъп до това нещо. Var A е равно на A, A.AMAP. Така, колегата беше питал каква е разликата, ако това нещо го закачим директно на array обекта. Еми, то няма да бъде достъпно за инстанциите. BMAP. Няма такова нещо. И това нещо може би ще ви светне. Абе, ние не правим ли, как проверяваме дали един array е array? И с array правим. Ама къде се вика това? Как се вика из array? Върху array. Array is array нещо. Що не викаме това нещо из array? Защото не е закачено на прототипа, обаче замислете се защо не е закачено на прототипа. Нямаше ли да е по-удобно, ако можем на всеки един обект да извикаме из array? Аре, издадах ви го. Що ви издадох, защо не е закачено? О, не схвана. Добре. Какво ще стане, ако твой код получи нещо, което не е масив и ти извикаш из array? Естествено, значи не е нужно всички обекти да можеш да ги питаш дали са масиви. Това ти е нужно само когато работиш с масиви. И това нещо може би е по-удобно да е закачено на конструктора. Това може да го разглеждате като статичен метод. Тия, които идват от OLP езиците, това го разглеждате като статичен метод. Значи разликата между array.нещо и array prototype отира е точка нещо е, че първия ред, ето този, може да го разглеждаме като статичен метод или статично property, а вторият може да го разглеждаме като нещо, което ще бъде достъпно през инстанциите. Това е разликата. Добре. Просто имаме ли? Оха. Тук пише, че класа не е просто syntax sugar, а включва и нови свойства. Така че кое е вярното? В... Дай да видим какво имат предвид. Може би говорят за get и set синтаксиса. Да, говорят за get и set синтаксиса. Това щях да го покрия. Значи това нещо го нямаше в първия edition. Така че да, по този начин, ако го разгледаме, не е само syntax sugar. Обаче човека, който я писал тази статия, може би е леко объркан. Защото ние можем да правим get и set с object descriptorите. Помните ли? Правихме define property, нали така? Така, това, че един синтаксис, един нов синтаксис ни дава възможност това нещо да го правим по-лесно, не значи, че това е функционалност, която е липсвала от език. Чакайте да видим дали той не посочва нещо, което пропускам. Може и аз съм се объркал. Рядко ми се случва. Да... Та...
Това е защо? Добре, добре. Дай да видим защо не. Е, той не казва, що не е Syntax Sugar. Аз се нещо изпускам. Това е абсолютно всичко, което можем да правим с обектите. Той го показва човек. Това просто го правим през Define Property. Ами, колегата Пламен, за мен е това си остава Syntax Sugar. Това, че някой има някакви такива... Може би този човек е открил гетерите и сетерите през клас синтаксиса. Не мога да коментирам, защото не го познавам, а тия неща ги имаме отпреди да има класове. Така, това, че function има двойно прото, означава ли, че имаме множествено наследяване? Не. Защото протото на function, всъщност, нейното прото е протото на object. Това е multi-level, но не е multiple. Е така, правите разлика между множествено наследяване и да го наречем многослойно наследяване. Добре. Multiple, multilevel. Ясна ли е разликата? Multilevel, multiple. А, картинките мачкат. Батко това го е преподавал достатъчно, че да му е болка вече. Така... Е, кажете ми по-лесен начин да обясним разликата между Multiple и Multilevel Inheritance. Аз не знам. Така... Да върнем на нашия слайд. Имаше и още един въпрос. Array Prototype метод трябва ли да е рапнато Fifi, за да работи? Не. За джич не мога да коментирам, но тук много често срещам някакви странни въпроси, свързани с сифтата. Хора, това не го ползваме вече. Умре! Оставете го! Погребахме го! Стига сте дълбали тая яма! Нищо хубаво няма да излезе там. Само мърша и кокали. Имаме синтаксис на модули, имаме импорт, имаме експорт, имаме капсулация на ниво модул. Оставете ги тия ифта! Това го пишехме 2009 година. 10 години минаха. Оставете мир на пръха му. Значи 2012 година, откакто излезна 2011 края, 2012, не ме цитирайте за годината, TypeScript, и откакто имаме ESM, ECMAScript Module Definition, тогава вече имахме Require.js, имаме System.js и така нататък, излезнаха различни модул рапери. От тази нататък ифта никой не е ползвал. Или поне не ги е писал той. Без значение кода как се, до какво се транспилира. Така... Добре. Това нещо мисля, че го демонстрирах в конзолата. Разгледайте примера, ако има някакви въпроси да ги коментираме. Така... Добре, сега ще ви покажа една картинка. Искам да няма инфаркти. Съберете си къла, гледайте известно време. Това беше въпроса с двете протота, ето към моя отговора. Защо function има две протота? Е за това. Значи function full, с него създаваме обекти B и C, A, B, C, няма значение как се казват. Какво се случва тук? Те взимат прототипа на full, който сам по себе си е обект. Какво означава това? Ако е обект, той реално има делегиран прототипа на object. Самия function сочи към function prototype. Function prototype, тъй като object, сочи към object prototype. Full prototype, може би трябва да им викам proto и prototype. А full prototype сочи към object prototype отново. Там го е така малко loading. Кое? Пак да го обясна. Добре. Ага, аз ще си направя малко по-лесен живот.
От това бе. Те точки, бе, човек. Къде дойдоха? Баси. Виж какво стана сега. Значи фу би е инстанция на фу. Ма фу не е клас, как така има инстанция? Ме оказа, че не е нужно да пише клас. Тя фу има някакво прото. А прото, като видите вътре, първото ниво прото, има хикс, има и calculate. А е така, calculate и хикс. Само, че това нещо си има собствено прото, което е протото на object. Значи, кой път е това? Сега ще изтрием нещата, които не ни трябват. Значи, създаваме, сега ще направим така, това ще го бъстисаме. Да, създаваме този обект от фу, нали така? При това създаване фу вече не ни интересува. Нашият обект сочи вътрешното прото property, сочи към фу прототайп. Ето го, тук може да го видите нагледно. X и Y, calculate hix. Да, само, че този прототайп, той е обект и той по някакви неведоми пътища точи към object prototype. Тоест, това, което виждаме тук, в момента е ето това. Окей. Така. Зачистим. Само, че преди това ние сме направили нещо друго. Ние сме направили някаква декларация на някаква функция. Ние направихме и това. Нали така? Създай функция. Та функция очевидно ползва function prototype. Как да махнем това? Създай функция. Нали? Ето, виж. Function foo. Създай функция foo. Та функция очевидно получава референция към function prototype. Function prototype вътре има референция към object prototype. Тоест, като напишем с главна буква ли беше U proto function prototype точка proto object prototype. Така, след това на тази функция какво направихме? Пак ще зачиста. След това на тази функция панахме обекта prototype. Що казвам обекта? Защото той е обект от самото създаване на full. Ние винаги имаме някакъв прототайп. Той е празен обект обикновено, когато създадем нещо ново. Обаче на този прототайп ние какво правим? Сложи е това property и сложи е този метод. Hop property 10 hop метод. А самия function prototype, full prototype, както виждате, той е обикновен обект, което означава, че има прото, което сочи към object. Ето тази стрелка. Така. Светна ли нещо? Това има нъл. Добър въпрос. Успях ли да отговоря еднозначно и крайно изчерпателно на въпроса? Защо Object Prototype протото му е нъл? Значи на божествения обект няма как някой друг да му е прототипа. Той е прототипа. Аз съм и пътят, и истината, и Object. Бяхте ли, че този слайд всъщност не е толкова страшен? Само, че това е вътрешния механизъм на езика. Езика работи по този начин. По този начин toString стига от ей тукачка до ей тукачка. Затова на нашия обект Бели се казваше, да, може да извикаме toString, въпреки че никъде не сме го декларирали. Така, прощита. Няма. Добре. Аз мога веднага да почна да пиша код, тъй като приключих лекцията малко по-бързо, отколкото очаквах. Следващите слайдове вече са поставен проблем и хинтове за това как да го решаваме.
Искате ли да повторя нещо при премина към live exercise? Питай. Да преименуваме неща от прототип. Чао да видим. Чакай, не. Не го променяме. Само да видя нещо. Добре, Толпич не го е сложил в топ 5. Толпич не мога да програмира. Да видим следващия. Добре. Да, изглежда двамата копират едни от други. Гледам, то млад ли е някакъв? Сигурно е някакъв младок. Не бе, 2009. Едно време имаше прототайп. JS. Забележете, че казвам имаше. Идеята на прототайп JS, последен релиз 2015 година, нещо да не би да е излезнало от 2015 година. Не знам. Трябва да видим. Идеята на прототайп, каква беше? Идеята на прототайп JS беше, че ще се използва native механизма, вградения механизъм на език. И какво правихме там? Трябва да видим тук има ли някакъв пример, да покажа. Вижте какво правим. Работеше се изцяло с прототипи. И дойдоха хората с конските капаци, дето никога не са виждали прототипен код. И не успяха да се справят с него. И оттам се почнаха едни ангулари, почнаха се едни реакти и така нататък. И се оказа, че техните идеи се възприемат по-добре от широката публика и това нещо умря. А реално това не беше никак лош начин да записане на софтуер, защото това нещо е вградено в език. Сега до каква степен е добре това нещо да го правите върху array, върху object и върху function, бих ви казал, че това е много лоша практика и не трябва да го правите. Най-лошото нещо, което може да ви се случи, е вие да разчитате на JSON parse. Ще ви дам един пример. JSON parse. Вижте как изглежда, когато принтнем функциите. Вижте ли как пише native code. Има ентусиасти, които решават, че могат да си напишат по-добър парсър за JSON parse. Ай ще направим така. Празна функция. При което искам да забележите как това нещо се смени. И аз като подам стринга, няма да се случи нищо. Те естествено не говорим за случая, в който не се случва нищо, говорим за случая, в който те си оставили ръцете и това не работи. Моята програма вика JSON parse и получава грешка. Получава malformed, такъв деформиран отговор или обекта не се десериализира и така нататък. Това нещо, аз лично съм имал такива проблеми точно с JSON parse. Също така съм имал с Fetch API-то. Някакви хора заредили на нашия софтуер Polyfill за Fetch, който не знам откъде са го изтеглили от някакъв сайт за безплатни тъпи скриптове. Сигурен съм, че така се казва сайта. Безплатни тъпи скриптове и поради някаква причина изведнъж спират да ни работят заявките. А не, ние вика тук заредихме едно банерче само. Това банерче е щупило всичко друго, всичко друго, което използва Fetch щупило. То са решили, че имат функция, която се казва Fetch, ще декларират глобално, само те си знаят. Това е проблем. Не може да правите такива неща. Не трябва да правите такива неща. Едно време това нещо го заобикаляхме с сифтата. Аз този синтакс съм ви го показвал също. Няма да пише fetch, ще напише ptch. Да, и тук ще напишем fetch. И реално може да видите какво направих. Аз го подадох по време на декларация и оттам нататък това нещо си остава вътре и аз имам
локално копие в Monoscope и така нататък и така нататък. Много готино, обаче вече не го правим, защото имаме модули. Добре, въпросче. Може ли да обясниш защо Isarray метода не е закачен за прототипа? Милене, чувал ли си статични класове, статични методи, нали? След като е прототипа на Array само обекти така. Значи Array.prototype и Array. Са две различни неща. Както виждате, Array. Има from Isarray length, което наследява от function прототипа и name, което наследява от function прототипа. И prototype. Това нещо не се наследява от наследниците на Array. Това е защото ти искаш да разбереш дали нещо е Array и можеш да му подадеш всичко, но не е логично всички обекти в езика, функции и така нататък, да имат метод, който се казва Isarray. Няма логика в това. Не е логично ти да можеш да извикаш на всяко нещо из Array. Тоест това нещо няма много логика, нали така? Това означава, че няма логика да се вика тук, Isarray. Защото най-вероятно ти, за да викаш нещо Isarray, ти не знаеш какво е. Ти ако знаеш какво, нямаше да го питаш дали е Array, нали така? Очевидно е, че това нещо трябва да се сложи на, да е статичен метод, да го наречем, въпреки че в случая не е. Той е просто метод на Array. Не знам защо из None не е закачал на Number, но това е друга тема. Това казвам, че не знам защо не е само едно. Добре, тук колегата казва, че едното се опитвало да конвертира към число, а другото просто проверяло дали е изнан. Не знаех, не ми е трябвало, рядко ми се случва да го ползвам това. Така че, Милене, ако нямаш по-конкретни въпроси, не съм сигурен как да отговоря по друг начин. Тоест, мога да повтарям едно и също обяснение цяла вечер, ама не мисля, че ще ти помогне особено. А, загря, супер си. 5 тон, е това е обратна връзка. Така, добре, тя е 7, предлагам да направим 10 минутна почивка и продължаваме с задачите. И моля ви, който има прозорец до себе си, да го отвори по време на почивката. Направо ще почваме с едната задачка. Имаме да построим една проста йерархия от клашчета. Тръгнаха ли колоните? Чувате ли ме? Добре. В случая, какво трябва да направим? Трябва да направим някаква фигура и тя трябва да бъде наследена от две други фигури. Значи трябва да напишем три класа. Ще имаме някаква конверсия на мерни единици, ще имаме изчисление на лица. Ще имаме конструкция. Добре. Тази задачка ще я направя по някакъв начин. Ще ви я направя с класове първо, защото вече сме го правили няколко пъти. И после ще я направя с прототипи изцяло. Да видите разликата. Преди това има един въпрос. Що се счита за лоша практика си закачаме собствени методи? Ами, защото когато се интегрираш с друг код, чужд код, той не знае, че ти си закачаш собствени методи. Той, когато аз използвам string splice, аз очаквам native имплементацията. Аз съм чел документацията на native имплементацията. Аз подавам параметрите, които очаква native имплементацията. Това, че ти си закачил някаква си твоя функция и като там си мислиш, че си по-добър, това дето са написали Google или Mozilla или Microsoft, много добре, обаче имаш проблем с самочувствието. Това нещо не трябва да го правите, хора, да знаете. Това ще се прави само ако това нещо липсва. И начинът, по който се прави това нещо, ако то липсва, е така. Или моята функция. Тоест, ако това нещо съществува, не дай да правиш нищо. Ако не съществува, закачи тази функция. Това се нарича полифил. Така попълваме дупки от липсваща функционалност.
Не, полифил е попълването на липсваща функционалност. Закачването на функция към прототипа е закачане на функция към прототипа. А полифил вече съм го обяснявал няколко пъти. Полифил, ако видите, а няма да отварям уебсайт, ще отворя тук. Полифил какво означава, може да видите. Някаква имплементация на нещо, което в момента не съществува в езика, но е стандартизирано и ще започне да съществува с следващата версия. Ако искате да го ползвате днес, може да направите полифил. Даже предния път ви показвах полифил на array. Правим array. Така. На array find не е станд... Защо? MDN array. Да. Find, виждате ли find, ето find. Да. Значи find е сравнително нова функционалност. Пише ли от коя версия на езика? Пише от ECMAScript 2015. Ако вие поддържате браузери, които не поддържат ECMA 2015, може да сложите това нещо вътре във вашия код. Това нещо е почти еквивалент на това, което показах. Това прави, декларира property find върху array prototype, което прави това нещо. Това е в случай, че array няма find във вашия браузър. Ако има, не трябва да правите нищо. Добре, ако не заменяте метод, може да си добавите ваш метод. Е, вижте, много е хубаво така, като има уточнение. Значи, няма проблем да си добавиш твой метод, който сплайсва стрингове. Въпросът сега е дали трябва да го закачиш на string prototype. И има две възможности. Може да видиш дали по пътя на стандартизация някъде няма да има сплайс след години. И това да ти донесе проблеми. И си помислиш, окей, трябва ли ми това или не ми трябва в действителност. Имам предвид, искам ли да си създам тия проблеми или не искам да си създам тия проблеми в бъдещето. Това е единия вариант. И след като го няма, можеш да направиш следното нещо. Защо да се ограничаваш по този начин? При положение, че можеш просто да имаш функция, която извикваш или с call, или можеш да създадеш някакъв твой рапър за стрингове и така нататък. По принцип не е добра практика да се разширяват native примитивите, защото това е примитив. String, array, object, number, function и така нататък, не е добра практика да се разширяват с ваша custom функционалност. По-добре си направите метод, който да викате от някъде другаде. И сега ще ви кажа що. Проблема не е ако си направите вашия Node.js application, който работи на вашия Node.js сервер с вашата версия на Node.js, която вие лично сте инсталирали и знаете коя, и знаете какво поддържа, и знаете кога ще се смени. Разбирайте, никога. Защото вие я поддържате. Проблема е, че моя браузър е сега вече съм на кеф, идвам и правя апдейтни се. А, ти не знаеш дали това няма се появи там. Няма как да знаеш. Не си врачка. Е, сега ще си апдейт на браузъра даже. Така че, това нещо е опасно. Опасно е за вас, опасно е, защото трябва да следите какво идва в бъдещето. Дори тогава може да не го видите, защото стандарта е огромен. Вече сме на, какво беше, 2019 edition. Въобще не съм го чел даже. Няма ми намерение да го почна. По най-близките 2-3 години. Докато не убием някой друг браузър. Така, почваме с задачите, че малко се разсеяхме с този въпрос. Е така, ами няма други. Ще направя една проста иерархика от класове. Това значи, че един клас ще бъде наследяван от много други класове, в случая два. Или за колкото ни стигне времето. Така. Само, че това е четвърта задача. 4 ЖС. Условието ни казва, че трябва да създадем три класа, които се унаследяват един друг. Клас, фигър. След това имаме клас Circle, Extend,
Тигър. И тъй като мен ме мързи, Rectangle ще се пише Rect. А, Extend. Чай, че аз тръгнах като Unit Test да го пише това. Сега виждаме, че тук трябва да имаме някакви пропъртите за Unity, като дефолтния Unit е сантиметри. И трябва да има метод, който се казва Change Units, който променя дефолта. Трябва да видим как се извиква това. Добре. Еми ще го направим. Значи, ще направим конструктора. Ще имаме Units. Сега тук, както знаете, можем да използваме private синтакса. Нали съм ви го показвал? С DS. Някой си мисли, че това е хештаг, се объркал. Това е DS. Така. Тъй като този едитор много-много не си пада по DS-и. Представете си, че това е private. Просто. Така, трябва да вкараме различните юнити. За момента виждаме, че имаме метър, сантиметър, милиметър. Метър. В момента ще ги оставя празни стрингове, не знам какво ще правя с тях. Метър, сантиметър, милиметър. Това е идеята. Очевидно някъде трябва да ги пазят тези юнити. И ми казва, че ще трябва да имам метод, който се казва Change Units. И ще ми казва, че трябва да имам дефолтен юнит. Значи някъде трябва да пазя и дефолтния юнит. Аз не знам какъв в момента. Да кажем Default Unit е равно на какво сме казали тук, сантиметър. Дома. Така, и ми трябва едно методче, което е change units. Така. От начина, по който извикваме change units тук, виждаме, че просто се подава юнита. Това значи, че тук трябва да подадем new unit или x. This default unit равно x. Конструктора очевидно нямаме нищо за момента, обаче това не значи, че няма да имаме. Може да видите, че надолу в условието ни се казва, значи съркъла ще екстендва фигурата, ще има property radius, ще оверрайдва някаква area, обаче ние тук нямаме декларирана area. Там ще оверрайдва area, па и getter, значи тук горе трябва да имаме get area. В случая void. Така, и ще оверрайдва някакъв string. Значи и него трябва да го добавим. Така. Ще добавим тук някакви празни методи. Айде да ви питам така. Това ще се наследяват, казва колегата. Да, ама те ще връщат undefined. Не чух. Ще се оверрайдват, ама... Абе, то е супер. Ама аз мога ги оверрайдвам и без да ги декларирам тук. То ги декларирах в фигурата. По условия, вижте, те не са много... не е много ясно дали не са само на Circle и на Rectangle. То ги декларирам. Аз и в Circle и в Rectangle трябва ги, трябва ги презапиша. Защо ги качих във фигурата? Моля? Абе, ма защо ги сложих в parent класа? Не, ще ги напишем всеки път. И ти трябва да ги предекларираш, защото ще връщат различни неща. Въпросът е, що ги написах във фигурата? Аз пак ще ги викам, нямам проблем. Извън класовете няма как да ги викаме. Да ги има в прототипа, добре, за какво съм и в прототипа, като са void? Мога да не ги пиша. Няма ли някой OOP програмист тук да скочи да каже нещо?
А, трябва да ги имаме задължително. Не мога ги скипнем. А, така, значи някой светна тука. Добре, да ми, ако направим фигура, в която не имплементираме Area и ToString, какво ще стане, като ги извикаме? Нали типа Area? Ако ги няма на прототипа, ще получим грешка. Еди, какво си не е функция? Undefined is not a function ще получим в конзолата. Ще хвърли грешка. Значи, като имаме клас, като ще правим наследяване, идеята на този клас е да ни даде някаква форма на обекта, която да е споделена от всички други обекти, за да може ние, без да знаем дали това е circle, или rectangle, или triangle, или whatever, да може да извикаме area и да получим число в случая. Значи void не е правилно. Значи трябва да върнем none, примерно. Not a number. Що? Защото няма по какво да изчислим. Но това не е важно. Важното е, че като извикам get area, аз ще получа число. Нали така? None е число. Който си мисли, че не е число, се объркал. Not a number е число. Добре. То string очевидно трябва да върне string. Сега вече от нас зависи дали в контракта, в нашия интерфейс да го наречем, това ни е базовия интерфейс, че решим дали празен string означава нещо или не означава нищо. Така, има ли въпроси? Няма. По условие виждаме и нещо друго, че стринга връща тип. А че имаме тип, което е property, което трябва да бъде декларирано. И дефолтната му стойност ще е figure. Името на класа ще е типа. И то стринга, вижте тук какво връща. Връща p. А? Не разбрах. А, т.е. това, чак сега, това figures ли трябва да е или circle? Да бе, ама друго. Това. Добре. Не, въпросът ми е друг. Добре, това остава figures, нали? Що е в множествено число. Добре, окей. Значи тук трябва да направим така. Figures, значи не е type, аз се заблудих. Заблудих се, че type, нали? Как се да е? И трябва да върнем unit this default unit и area числа анотиранце да се четат по-лесно. Там да им нещо друго имаме ли? То конструктор изглежда, че не ни трябва, ще го бастисаме. Да, преди да продължим нататък, това нещо го изпълни и ще се създава една инстанция. Не, units. Юнита е името на юнита. Дали е сантиметри, милиметри. И аз се обърках по type. Ама да, така е. Така, да видим. Създавахме си една фигура. Малко ще зума малко тук. Чете ли се? Добре. Това значи, че ако извикаме string, получим, че unit е сантиметри, area-та е none. Това значи, че by extension и area-та работи. Добре, сега трябва вече да създадем, т.е. вече имаме някакъв базов интерфейс. Тоя клас, всичките му наследници ще ги имат тия методи. Circle сега трябва да направи следното. Трябва да бъде конструиран. Обаче Circle има параметър. То получава property radius от някъде. И ние трябва да го имплементираме това. Което значи, че тук ще го подадем. Radius.
подразбиране ще е 0, разбира се. This radius е равно на R. Какво липсва тук? Супер! Няма супер! Трябва да е супер, брат. Естествено, сега тънкият момент супер е, че по подразбиране трябва да му подадете на него параметрите, макар че той в случая не приема никакви параметри, така че може да го пропуснем. Той даже няма конструктор, нали? Така, обаче, area-та трябва да я презапишем. Значи get area, return и тук вече имаме формула, нали така? Area-та ни е някаква различна. Math pi умножено по this radius по this radius. Така, и трябва да override-нем стринга to string. Що? Ами, защото тук трябва да добавим радиус. Сега липсва нещо, не взимаме предвид юнитите, ама това ще го направим след малко. Сега обаче вижте какво се получава. Това до тук е едно и също, само радиусът е различен. Това означава, че тук би трябвало да направя нещо по-специално. Super по string плюс това, което ни трябва. Това е интервал тиренце, радиус, this, радиус. Аз си проверим съркала. Радиус ще е 5. Оцелихме ли го? Пример, с 5 ли беше? Да. Ти да виж. Добре, значи вижте какво стана. Ето тук всичко го преизползвахме, нали така? Само единия getter да сме презаписали. Добре, само да го свия това нещо. Ето го екстенда. И екстенда на rectangle ще е много подобен на този. Малко е така го сбивам да се чете по-лесно на един екран. Така, в rectangle-а, какво казваме? В rectangle-а ще трябва да има широчина и височина. Видът х. По друго имаме, area-та трябва да връща широчината по височината. Get area. Така. Даже ще го дигнем. И toString много, много страшно прилича на ето този toString. Само, че тук трябва да подадем широчина и височина. Така. Моля? Е супер. Добре. Какво ще стане, ако не го бях направил? Щях да получим грешка в конзолата. Няма страшно. Всичко е под контрол. Щях да знам, че съм се объркал. Добре, айде да го рънем този пример. Нещо, което няма да сработи, защото не сме го имплементирали, е Change Units. Тоест, то ще сработи, ама ние няма да сменим резултат как изглежда. Ток, няма страшно. Само да видим, че баца. Това е 4. Скатах един път в живота си, скатах.
И ме фанаха. Какво се получи? Фигура, така, така, така. Те 12 какви са? Я да видим. А, да, ерията не се променя, защото не променяме... А, това го няма по условия, бе. Да проверя. Да, по подразбиране пише, че са сантиметри. Обаче вижте какво става сега. Тук ме хванаха с тест. В теста пише, че трябва да мога да подам милиметри. Добре. Това значи, че ще е първия параметър. А не последния. То трябва ще идва от parent класа. Да. Което значи, че тук също трябва да взимаме юнит. Въпладен юнит. Тук трябва да вече да имаме конструктор. Юнит. Да. И поради тази причина обаче ще трябва да преместиме това е тук. Схванахте ли какво направих? Без значение дали са ми подали юнит, ако не са ми подали сантиметри, ако са ми подали, каквото са ми подали. Така, сега очевидно тези юнити по някакъв начин трябва да ги вкараме в метода. И въпросът е следния, как ще го направим? Тая логика има възможност да бъде много сложна, има възможност да бъде и много проста. Аз ще направя малко по-простата версия. Що ще направя по-простата версия, за да имаме повече време да направя прототипната имплементация? Ще третираме по подразбиране, че получаваме всичко в сантиметри. Това означава, че без значение какъв юнит ни е подаден тук, тези стойности ги третираме винаги като сантиметри. Схващате ли? Това ли е по условие? Да, значи всички параметри в конструктора са в сантиметри. О, страхотна бележка. Мале, как ми улесни живота това. Добре, благодаря, Мише. Това означава, че тук единствено трябва да направим множители. Значи на сантиметрите множителя ще е едно. Това ще бъде на метрите. Моля? А саде, от сантиметри в метри как отиваме? Някой каза 100, някой вика 0,1. Очевидно, имаме различно разбиране за това как работи метричната система. Значи от по-малка единица в по-голяма, по какво ще умножаваме? 0,01 казват колегите. Ами 0,01. А тук как ще е? 1,10. 1,00. Един сантиметр колко милиметра е? 10, не 100. 10 беше, нали така? Милиметри са сантиметри и метри. Един метър е колко сантиметра? 100. Затова 0,01. Добре. Имахам километър. Добре. Обаче вижте колко просто се получава. Тук нататък, насякъде, където правим умножение, ние в действителност ще умножаваме още веднъж. Целият този израз просто ще го умножим по this default unit. Защо два пъти? И не мога ли само целият резултат да умножа? Fair enough. Добре. Правилно. Първо. Така ще го разбием малко, да се чете повече. Оп. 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 Моля? А това го обяснях предния път.
Помните ли какво ви обяснявах предния път специално за това? Математическата операция е най-ефтиното нещо, което може да направите в кода. Ама най-ефтиното. Значи ако за перформанс си мислите, че е това е по-окей, сте се объркали. Тоест това може малко да ви дигне четемостта на кода. Ето тук да напишете, ай ще направим така R. Примерно тук ще стане R. Това ще го изтрия. Това може да ви дигне четимостта на кода, но чисто като перформанс няма да е по-добрия вариант. Ще го остава така, колегата е прав. Ние пишем за хора, не за компилатори. Нали така? Това са мои думи. Кирам себе си. Да. Това нещо трябва да го направим и долу. Велтире, ето тук. Само, че това не ме кефи. Ето запис на ме кефи някакси. Да видим какво ще става се. Ех, ако имах юнит тестове. Бра, очевидно нещо не отцелихме. Защото забравих, че имаме тук юниц. Нещо ми липсваше и на мене. Изгърмяхме и тука. Видим сега. New Circle 5. Ама виж сега какво стана, а? Не му даваме юнит. Значи трябва да хендълнаме тука юнита. Виждате ли кофти дизайн как се получава от нищото? Сетихте ли? Всеки път като добавите нещо в конструктора на parent класа, минавате и насякъде трябва да го добавите. И лошото е, че трябва да го добавите на първо място. Ако го добавите на последно място, ще имате други проблеми. Също знаете ли какво мога да направим? Мога да рефакторираме малко. Ще направим така. Това ще остане тук. И ще го обърнем. Направим така. Квест. Сега това има друг проблем, да, но ще си припомним какво беше REST. Само, че ще го преместя отстрани това. Няма да видим сега. Имаме 78, имаме 1200, имаме 12, имаме и това. Добре. Моля? А трябва ли? Тоест трябва да са по юнита. Това не съм го разбрал. Това е бял кахър. Ами ако ще е така, може. Така, имаме два варианта. Мога да направим getter и setter, getter в случая за with height, там да ги модифицираме, за да не се налага да го правим това умножение няколко пъти. И това ще направя. Get h за height. W за width.
Обичаме да повтаряме еднакъв подход. Реално това нещо би трябвало да го изнесем. Е това. Бащите ли как? Примерно. Тя вече виждате един от проблемите на ОП-то. То не е проблем точно на ОП-то, ами е проблем когато работим с стейт винаги. Бащите ли какъв е проблема? Е, това ми трябва, не мога да го преизползвам. Искам да го преизползвам, защото ще се повтаря абсолютно навсякъде, обаче обаче в момента имам възможност да го кача на горния клас. Нали така? Да го преизползвам. Обаче колкото по-специфична става нашата логика, толкова по-трудно ще се местят неща на бейс класа. Окей, не е задължително всичко да отиде на бейс класа. Обаче пък имаме друг проблем. Всичко, което не е на бейс класа, не е част от интерфейса. Ако не е част от интерфейса, не можем да разчитаме на него. Това означава, че по някакъв начин трябва да го качим там. Другия проблем, който имаме с това, е, че този клас, като почне да расте и почне да много неща да депендват на него, става много труден за промяна. Всеки път, когато искаме да пипнем нещо тук, ние вече почваме да пипаме, трябва да рънем тестовете, най-малко ако имаме тестове, на всичките му наследници и трябва да сме сигурни, че това все още работи. Защото всяка промяна тук може да счупи абсолютно всички други класове. Така, да си оправим и това нещо. Това вече не ни трябва. This calculate with unit. Да се повтаряме. Така, това ще си го дигна на нов ред. На един ред имам предвид. Да видим сега. Девки, вързали ме? Добре. Това така ли трябва да е? По-голям този радиус. Как така на нов ред бе? А, това е, може би, защото разместих конзолата. Добре, оцелихме ги. Следваме ми ли въпроси. Добре. Окей, айде да разгледаме имплементацията отново. Направихме клас фигура, направихме кръгче, което екстендва фигура и направихме rectangle, който екстендва фигура. Тук какво наследяване имаме? Как? Иерархично. То казваме иерархично, значи то чисто просто, т.е. просто наследяване, защото е на едно ниво, обаче реално имаме един клас, който се наследява от различни други класове, това значи той е родител на цяла група субкласове. Той е тип и има субтипове. Окей? Okay? Добре. Можем ли да кажем, че това е множеството от фигури в нашето приложение? Множеството от фигури има суперсет и субсет. Добре. Хайде да имплементираме още една нова фигура. Кой е частният случай на ректангъла? Квадрат Square Extends Rect. Конструктора му ще има само X и REST. Ще подаде X Hicks
Тоест, родителя си. Защо имплементирахме квадрат? Дай да го пробваме. Сигурен, че баца. Лед ли работим? Лед. Лед. S. Равно на new. Where. Какво да кажем? D. Да. И ето го. Сантиметри, 4, 2 по 2, 2 по 1 по 2 по 1, защото умножаваме по 1 заради сантиметрите. А обаче имаме един проблем. Тук има ли безполезен клас? Моля? Защо са безполезни квадрата и правоъгълника? Да, бе, ама аз питам, има ли безполезен клас? Знам, че квадрата е вид правоъгълник. Ако създаваме много квадрати, ще ни е по-ефтино да пишем така вместо така, примерно. Тоест, това не е безполезния клас. Има един безполезен клас тук. Кой е той? Някой каза фигер. Кой е безполезният клас, пичове? Добре. Който каза, че е фигер, защо фигер е безполезният клас? Айде тръгнем защо. Какво прави един клас безполезен? Добре. New figure. Добре, за какво ми е клас, който не инстанцирам? Имаме някои варианти. Сега в този език, както виждате, в нормалните класически езици, това щеш да е интерфейс, щеш да е абстрактен клас, щеш да е нещо друго. Нещо, което runtime изчезва. Тоест нещо, което по време на компилацията изчезва. Щеш да е тип. Интерфейса, ако си мислите, че не е тип, сте се объркали. Интерфейса е тип. Това щеш да е тип. Този тип няма да има инстанции. Той ще има имплементации. Схващате ли какво имам предвид? Тоест това няма да е extends figure, а ще е implements figure. Естествено не е валиден JavaScript синтакс. Обаче, тъй като сме в JavaScript света и тук нямаме интерфейси, имаме проблем. Аз мога да създам инстанции на фигура. Проблема е, че тя няма да ми върне абсолютно никакви смислени данни. Тя няма възможност да и се калкулира area, която да е различна от нам. Нали така? Можем да сменяме default unit-а, обаче те тая. Връщаме default unit-а. Имаме някакъв метод, който може да изчислява нещо на база на default unit-а, ама се тая. Имаме един toString, който ще върне сантиметри и none. Тоест това е напълно безполезен клас. Той има абсолютно всичките методи, които ни трябват и които искаме да имат нашите деца, обаче е безполезен. И сега имаме един антипатърн, който мога да ви покажа тук. Има възможност да направите в този конструктор една проверка и да кажете, че този клас не може да бъде инстанциран самостоятелно. Да, нещо. Почти позна. До е тук е правилно. До запетайката. Не защото го пренаписваме, а защото не го инстанцираме никога. Той не ни трябва като клас реално. На нас той ни трябва като тип. И за да го направим да се държи като тип, има едно property, което се казва конструктор. Сега въпросът е доколко е reliable. Как беше на български reliable? Доколко е надежно да го използваме това нещо, за да взимаме решение runtime? Function full this constructor. Да.
Като извикам фу, получавам нещо. В случая Windows е моя конструктор. Това нещо, ако го направим вътре в класа, е тук. Console log is constructor. Не знам дали забелязахте, IntelliSense това нещо не ми го показа. Знаете ли какъв е един добър начин да разберете, че това да пишете, не трябва да го пишете? IntelliSense нещо не му се кефи. Абе, не, не е така. А, това е защото не знае, че съм масив, но това е различно. Така, виж какво стана сега. Значи, когато конструираме Circle, конструктора е Circle. Когато конструираме Rect е Rect, когато е Square е Square. Това значи, че ако тук направим тази проверка, figure, тя ще е false, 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 освен когато правим new figure. Нали така? И показвам един anti-pattern, но ако искате да направите клас, който не може да бъде инстанциран директно, а трябва да се инстанцира чрез неговите наследници, мисля, че това е единствения или един от малкото начини. Row new error. This class cannot be instantiated directly. Чакай да сложим и един new figure. Бум. Естествено, тронахме си грешката. Грешката е this class cannot be instantiated directly. На тоя ред. А както ви казваме anti-pattern, защо бихте декларирали клас, който не може да се инстанцира? Нямате смисъл от него. Ако сте го декларирали само за да се наследява, това нещо показва, че правите нещо, дето този език. Този език по принцип не е направен да се работи така. Това, което не правим в момента е да композираме. Тук само наследяваме директно, а както казахме, директното наследяване е anti-pattern. И обаче имаме проблем. Този синтаксис не ни позволява да композираме лесно. Единственият начин да композираме с този синтаксис е да подаваме инстанциите през конструктора и вътре да ги асайнваме на пропъртите и да ги ползваме. Но това не е точно композиране. Това е DI. Това е injection, dependency injection. Когато го правим на ръка, не му викаме така, ама по принцип, когато го прави нашата среда за нас, му викаме dependency injection. Така, въпроси? Ами, няма как да бъде абстрактен клас Teddy, защото то не е абстрактен клас. В езика няма понятие абстрактен клас. Значи в език, в който няма понятие за интерфейс и няма понятие за абстрактен клас, вие не може да имате интерфейс и абстрактен клас. И това е проблем. Защото ако мислите по този начин, т.е. вие идвате от език, където очаквате, че имам абстрактен клас, очаквам интерфейс и вие разсъждавате по този начин, си декларирате типовете и си структурирате кода по този начин, няма да ви се получи. Или ще търсите някакви хакове, ще четете Stack Overflow за някакви безумни неща и ще ги копипействате и ще се надявате да работят. И знаете ли какъв е момента? Те приличат на абстрактен клас, освен когато не приличат на абстрактен клас. Вашия проблем е, когато се наложи в 2 сутринта да дебъгвате, защото са спряли да капат стотинките, вече не се чува по тръбата желязото, мангизите спряха. Дебъгвай сега този код, копиран от Stack Overflow, да се прави, че е абстрактен клас, пак не е. Да, винаги трябва да претегляте колко лесно ще ви е да го поддържате това нещо, което го копирате. Добре, сега е 8 часа, ако няма някакви въпроси, можем да направим 10 минутна почивка и след почивката това нещо ще го имплементираме с прототипи по такъв начин, че е това нещо да не се промени отдолу. Ще стане също. Видим. Няма въпроси. Добре, 10 минутки. Значи в 8 и 10 продължаваме. Добре, може да почваме. Чуваме ли се? Супер.
Значи Христо задава един много интересен въпрос. В крайна сметка, каква е идеята да пишем класове, които не са класове, след като в React вече се минава на функции? Ще дадим някакъв отговор. Тук не става дума дали сме против или не, не става дума как ние ги виждаме нещата, става дума как комуникираме идеи. Класа няколко пъти съм казвал, че е много силна метафора, много мощна метафора, която може да предаде много информация. И ще ви дам един пример. Тази турба функции е to-do list. Обаче вие по никакъв начин не може да разберете как се ползват, кога се ползват, къде се ползват, как са организирани. Но това е една турба функции. Под турба разбирайте един файл. В случая TypeScript обаче абстрахирайте се от това. Ако тези функции ги импортнем, същите функции, т.е. вижте, аз имам functional to-do list index.js. Е това нещо. Къде ти е? Е това нещо. Пардон. Няма JS, това е след компилация. Аз имам същите тези функции. Тук взимам ги и правя един class to-do list и в този клас реално правя някаква организация. Създавам един тип. Метафората, това е to-do list. Цялата бизнес логика вътре всъщност е функционална. Тя използва функциите, които съм импортнал. И вижте къде правим връзката между тях, спойката. Бизнес логиката е изнесена като функции и даже това са pure функции, за тези, които знаят какво са pure функции. Тоест бизнес логиката се тества лесно, модифицира лесно, преизползва лесно. И в същото време това цялото нещо е организирано като един тип, който се казва to-do list. Който има интерфейс в случая, който казва, че имаме remove, add, update и render. И да кажем, че този to-do list, ако трябва да направим React компонент, този to-do list тук може да пише to-do list extends React component. И въпреки, че имам add, remove и update, тук вместо да асайнвам на this state, ще правя this.setState и ще използвам API-то на React. И render метода естествено няма да ми е това нещо, ами ще връща GSX компонент. Така че обектите имат своето място, класовете също имат своето място. Тоест проблема тук не е в класовете. Проблема е ние какво влагаме като смисъл и като значение в класовете. Това не е C-Sharp клас. Това не е Java клас. Това не е езикът Hix клас. Това е JavaScript клас. Той има тези свойства, той не се копира при инстанциране, той се делегира и така нататък и така нататък. Ако това нещо, дайте да го пуснем в конзолката на браузъра, защото там ще може много лесно да направим инспект. Така, рънваме целият пример и ще вземем S. S беше квадрат, нали така? S square. Сега да видим сега. Протото на квадрата е rectangle. Протото на rectangle е figure. Протото на figure е object. Всъщност е function, извинявам се. Протото на function е object. Схванахте ли? Реално това всичкото, което сме го написали, следва изцяло логиката, по която работи език. То няма как да избяга от там. Няма къде да отиде. Това е, извинявам се, това не е протото на function, това е протото на figure. И за да ви стане по-ясно, сега ще го имплементирам изцяло с прототипи, да? Не, няма, обърках се, на изус го казах. Протото е на figure. А протото на figure е object. И така нататък. За да ви стане по-ясно, това, което ще направя сега, само да видим дали има други въпроси, няма. Това, което ще направя сега е, ще имплементирам абсолютно същия пример. Това ще го коментирам и ще си остане в файла. Ще имплементирам абсолютно същия пример, както пишехме едно време JavaScript-а с прототипи. Забележете, че казах едно време. Знам дали го обърнахте внимание. Сега вече не се пише много така. И сега ще разберете защо. Function figure. Function figure трябва да приема unit, който подразбиране ще е сантиметри.
Какво друго правеше Figure? Имаше units, имаше default unit, има конструктор и няколко метода. Сега всичките тези по някакъв начин трябва да влезнат в моята функция. Тя въпросът е как? Болезненият въпрос. Как? Всъщност болезненият въпрос не е толкова болезнен. Figure, prototype, точка някакви неща. А тъй като не ги помня всичките, ще се върна догоре и за да ви покажа колко тоя код си върви. Ще го забием и така. Оп. 4 пъти. А, това няма. Това трябва с getter да се направи 3 пъти. Оп, оп. Това още не е валиден синтакс. След маничко ще го оправим. Оп. Оп, хоп. Реална function. За да се чете по-лесно кода, защото станаха дълги редовете, ще ги сваля ретърните на нов ред. Вижте ли какво направихме? Нищо особено. Просто го изнесохме тук на някакво нещо, детска прототайп. Тя очевидно тук трябва да се случат някакви неща. Трябва да си върнем this, въпреки че не е задължително. Всеки път, като правим new, функцията връща this. Аз обаче съм ви казал, че обичам да съм експлиситен. Сега имам следния проблем. Имам change unit, обаче нямам дефолтните юнити. И трябва да взема решение. Дефолтните юнити на диса ли ще ги закача или ще ги закача на прототипа? В случая ще ги закача на прототипа. Но те могат да бъдат закачени директно на диса. Всичко, което закачим тук, се копира. Хващате ли? Всичко, което закачим тук, се делегира. Figure. Prototype. Виж. Default unit обаче няма да бъде делегирано. Default unit ще бъде копирано. This default unit е равен на unit. И сега мисля, че ни остана това. Това трябва да си направим. За да не може да ни инстанцират. Сега липсва нещо. Какво ни липсва тук? Един метод. Area. Get set. Имаше някаква статия там, дето това не било syntactic sugar. Сега ще ви взривя главите. Object. Define. Property. This. Area. Знаете какво имаме тук. Figure ще трябва да е true. И ще имаме get function turn none, за да запазим behavior. Това изглежда някакси като повече код, а? Дай малко zoom out, че направя. Не се събира на един кран, докато забележете, това се събира, например. Затова казваме, че е syntactic sugar, защото ни позволява с по-малко текст да реализираме това. Буквално сега това, както го виждате, аз трябва да го повторя за circle, за rectangle и за square. Така, ще го направя. Просто трябва да се приготви психически, защото не обичам да пиша нов код. Питайте. Не е this обект, който създаваме в функцията. А какво е? Конструктора му е figure. Пасия конструкт. Сега обаче идва дебелия момент. Function Circle. Circle-а трябваше да приема radius,
и REST. Сега имаме следния проблем. Значи Circle ще override toString и ще override area, нали така? LT е Circle, ето го Circle. Circle трябва да override ето тези двете. Circle.prototype. Моля? Благодаря. Сигурен съм, че компайлър ще учтиво да ме поправи с червено. Ето код. Някак да му избягаме. Само, че тук вече няма да е none, а ще е this. А, ние не сме го сетнали още. This.radius е равно на r. Тук трябва да имаме... Ние тук какво бяхме направили? Ние го сетнахме с... радиуса не сме. Радиуса го умножаваме директно. Значи трябва да правим math pi. Умножавам по map to the power this, какво беше calculate unit this radius на втора там. Е, обаче нещо ми липсва тук. Моля? Не, това е окей, това по някакъв начин ще сработи. Обаче не по начина, по който си мислим. Ще гръмнат някакви неща. Това не може да е супер, например. Това трябва да е this. Обаче вече имаме проблем. Защото на то this е това моето стринга. Това е малко рекурсивно и ще изпласкаме тук. Как да викнем на фигърто стринга е въпроса. Прото не мога да бараме. Прото не е. Нет прото. Нямаме, да, няма го. Той е тук на някакъв друг прототайп. Как ще вземем сега оне прототип в този прототип? И то супер, вече няма супер, реално. Това трябва да стане. Аз ще го оставя супер, за да помним къде е. Добре, някакви идеи, какво мога да направим? Мога да ви покажа, ама не мога да не ви покажа след това, разбирате ли? Добре. Да. Първото нещо, което трябва да направим е да мърджнем прототипа на църкала с прототипа на фигър. Как се правиш това? Object assign circle prototype figure prototype. Окей, това направихме. Супер. Обаче тази ключова дума супер, тя е ключова дума за езика не случайно, тя няма да сработи. Не. Съркъл е таргета, да. Да. Ето. Таргет сорс. Добре, тук имаме проблем обаче. И то REST. Какво правихме с това? А помните ли какво го правиха? Ей, ай ще тук то съркъл прави супер REST. Адската почивка. Обаче ние тук никъде не викаме нито супер, нито му подаваме REST. Значи тук трябва да направим figure. This REST. Да. То синтакс, както виждате, почва се заформя така сочен. То
то фигър вече се повтаря два пъти тук. Имаме проблем. Как да го разрешим? Това, което правим, е тук някой, ако не е писал за if, не знам вече. Е, сега вече си пишем класове. Тот видяхме, че е хубаво. Или функции. Но едно време по този начин имитирахме класове. Големият проблем с този начин на имитиране на класове е, че нямаш думата супер. И какво правихме? Function. Това го показах малко преди. Foreshadowing, знаете ли какво е? А? Figure. Super. Това не съм сигурен, сега ще го видим, че аз съм ги позабрал малко тия работи. А, и тук е супер. Добре. Обаче, тук имаме още работа. Return Circle. А? Стана. Няма го изтестване това. Аз, между другото, съм ръждясал, така не съм писал от много отдавна. Така че, ако не сработи от първия път, ще ме извинявате. Бум. А, ти да видиш. Окей, декларацията мина. Търкъл. Какво трябваше да направим? Я да видим, тук ще го копнем. Създай нов съркъл. Добре, това не е толкова лошо, колко си мислите. Да, ерията работи. Проблема е toString. toString. И проблема всъщност е, че той toString работи, ама аз не го извиквам поради някаква причина. Супер toString. Вижте какво става, той ми връща... Оле, хора, toString е метод на... Той ми стрингифайва. Супер, а да. Добре, това е много интересно. Как ще извикаме toString тук? Ами то е на прототипа, нали така? Prototype string. Е, това съм го забрал. Как го правихме? Защото на това нещо аз ще трябва да му подам някакви неща. Защото не мога да предекларирам просто. Unit undefined, area undefined. Ева, припомним си го в движение сега, какво да направим? Вие не виждате ли колко неща са нужни, за да го подкараме това? Така... Са. Какво направихме? Направихме едно ifи, в което имаме някаква дума, която в момента се казва супер, но може да се казва всичко. Долно тире супер специално, за да знаем, че не е запазената дума. Това е супера, който подаваме. Тоест, това нещо се изпълнява в момент, в който се изпълни кода и на нас ни връща function circle, който вътре в себе си извиква тоя супер с диса, който конструира и параметрите, очевидно. Сетва радиуса, дефинира нова area, нова функция, нов getter за area-та. След това мържва прототипите, т.е. асайнва property-тата от figure на своя прототип. След това прави toString функцията, обаче вътрешно, реално на мене ми трябва имплементацията от моя родител, която се намира на прототипа, на която трябва да подам контекст, в който да се изпълни и добавям разликата. Така, това, което искам да забележите, това е Circle. На неговото прото имаме някакви вече познати неща. Хващате ли?
Сега има още един начин да се направи това. Тук няма какво да асайнваме. И тук можем да направим така. А вижте какво става сега. На Circle-а, поеме Circle, протото е Object. То Object вътре има собствено прото, което е протото на ASL Object. Да рефрешна. Предекорираме. Видяхте ли разликата колко е голяма? Object Create щеш да ми даде делегат, делегирано. Щеш да ми направи... ще ви направя пример. Var foo равно на това. Var bar е равно на Object Create. Ние това сме го правили предния път. Но аз все пак ще го повторя. Аз също трябваше да дам поне едно property на футо. Извинявам се. Първото прото всъщност е фул. Чак след това е object prototype. Бащате ли? Object create, create нов обект, като експлицитно казва делегирам ти то обект като твой прототип. Чай се върнем, защото това не е валидно за нас. В нашия случай трябва да е така. Добре. Едно време на това много му се кефихме. И освен това някакси не искахме да приемем, това е хората, които кодехме JavaScript повечко време. Не се кефихме на този синтаксис. Обаче този синтаксис всъщност не е толкова лош. И да, синтактик шугър е. И е добре да знаете какво означава това. Обаче това, че е синтактик шугър, не значи, че е лош. Нали така? А значи, че решава някакви проблеми, улеснява някакви неща. И да ви кажа, в момента, ако трябва да напиша клас, винаги ще предпочитам да напиша клас, вместо да напиша е това цялото и след това да направя е това. Но просто не се чете лесно, не се чете добре. Така, моля ви се разберете, не искам да имплементирам rectangle и square следвайки този шаблон. И тук не става дума до можене, тук става дума до наистина желание. Можем да имплементираме още задачи, вместо да ме гледате как пиша this prototype, this prototype, this prototype. Да, има ли някакви въпроси по това нещо? Ами да, точно така. Добре е да знаете какво става под класа. Значи някой казва, хубаво е да знаем и разбираме как се е писало преди с прототипи, за да можем да работим по-добре и умно по начин с класове. Да, точно така. Трябва да го разбирате това, защото в действителност клас синтаксиса прави ей това. Клас синтаксиса не прави нещо друго. И затова казваме, че е синтактик шугър. Казваме, че е синтактик шугър, защото крайният резултат е същия. Вижте, е това нещо долу, това не се е променило, аз го копирах. Аз правя C равно на new circle. Нали разбирате? Ако имаше разлика дали circle е клас или circle е function, то синтаксис трябва да се смени. Няма логика да правим един и същи invocation за две различни ентитита. Това само ще внесе объркване в език. Тоест тези двете неща, тези двете имплементации са еквивалентни. Това значи, че са приятни за четене. И двете. Така, сега тук вече е въпроса кога ползваме класове и за какво ползваме класове. Ако тръгнете да пишете както пишете C#, това съм ви го казал много пъти, ще фейлнете. Ако тръгнете да пишете както пишете Java, ще фейлнете. Това не е Java, това не е C#. Пишете JavaScript, както се пише JavaScript. Добре, да видим една задачка друга. Осиня. Другите задачи ми изглеждат свързани. Не се бъркам. Да, свързани са. Значи трябва ги почнем от първа. Да. А
Аз май си направих ОДФ файл, че. Трябва да създадем class person и class teacher. Class person и class teacher. Да, teacher extend the person. Person ще има име и имейл, teacher ще има име и имейл и subject. Няма да има input. Your function, а как няма да има input бе? Никакъв е имейла. Пише, че няма да има input, обаче без input ние няма как да... Аха. Добре. Мога да пиша, шефката каза. Class, person, конструктор. Що пишем конструктора? Ами, защото имаме някакви свойства, които някой трябва да ги асайнне. Виждаме, че имаме име имейл, name, имейл, name, ел. This name, this ел. Така. И teacher трябва да има също и subject. Това е много лесно, бе. Class teacher struct. Да. Subject. Трябва да ги повторим. Н, М, М, М. Оп. Супер. Не има. И this subject. Сега имаме следната дилема. Помните ли какво направихме в предната задача? Накрая правихме... Моля? Да, трябва. Sense person. В предната задача какво направихме? Подадохме параметъра на класа първи и другите ги писахме REST. Това може да бъде опасно, разбира се. Хубава класовете да имат близка, подобна, еднаква сигнатура или поне класовете от едно семейство. Обаче, какво ще направим? S REST. Добре. Inherit and replace to string. Значи person и teacher трябва да имат... Да, трябва да добавим клас student. И трябва да добавим to string на всичките. И трябва да се опитаме да преизползваме кода на to string. Добре. String. Тези точки, за които ми каже какъв е другия начин да имплементирам to string. Аз съм ви го показвал вече. Девет точки. Ос. Трябва само една секунда и ще го адресираме. Добре, това тъй като може би няма се сетите. Малко читваш. Function unit така е SS6 имплементация. Много интересно. Я да видим GS class syntax. Така. Ха! Просто справка в Google показва, че всичко, което ви показвам е ECMAScript 6. За те, които не са знаели, сега вече знаете. Пишите. Почти всичко, което ви показвам, моля. Да. Колегата говори за прототайп, където го написах. Момент. Правилно. Значи ще направим така. This default unit е равно unit или DM. След тази брутална разлика в имплементацията, дни писане на код, може да продължим напред. Благодаря, Христо. Captain Obvious.
Може ли да ни дадеш пример, кога, ако не разбираме как работи прототипа, може да ни изненада каква синтаксиса? Да, мога. И ще го направя тук. Добре, ще направим следното. Нали говорим, че трябва да сме стрикт винаги? Примерът на въпрос. Console log this. Просто ще копирам този код. Той не е важен в случая. Самия код не е важен. Какъв е? Важното е, че е клас. Var a fair on you. Мартин M at M dot M. А, ето един person. Документ add event listener click P. Какво ще стане като кликна в документа? Какво ще излезе? Имплементацията на toString е console log this. Оп. Тя въпрос е какво ще излезе като кликна тук? Документ. Къде е person? Вижте какво закачих? Аз закачих person toString. В този документ. Ето видим pitfall. То, аз съм подал метод на класа. Виж кода. Метод на класа е това. Как така this става документ? Ето един от питфолите. Тя вече ще работи. Добре е да се знае това нещо. Но това в случая не бих казал, че ако не знаете как работят прототипите, ами ако не знаете как работи JavaScript. В случая имаме експлиситен байндинг на метода и имаме възможност да нямаме експлиситен байндинг на метода. Тоест този метод има два начина да му направим експлиситен байндинг. Единият е тук, другият е тук. This string around this string.bind this. И познайте какво? Ако едно време сте писали класове с прототипи, това сте го правили. Е тука. Хващате ли? Защото този синтаксис е ECMAScript 6. И той не е съществувал тогава, както колегата правилно ме поправи за дефолтните юнити. Да, кажете. Да, хардкодваме диса. Този синтаксис ни позволява да не го пишем в конструктора с bind. Позволява ни да кажем, че този метод е експлиситно bound-нат. Сега, като едни добри JavaScript програмисти, трябва да разбираме, че красотата на езика е факта, че мога да взема методите на един клас, обект, защото нямам истински класове, и да направя нов от тях. Тя ще ви покажа разликата между двете имплементации на практика. Да, ние тук имаме един person, нали така? Var person prime е равно на object create person. Сега имаме P1 name равно на P name. P1 обаче не е равно на P. Махте ли го това? Сега P1 string връща person, което е this. Само да зачиста. Обаче не връща person, връща мене person. Това нещо много лесно може да го покажем. This.name. Сега ще връщаме името. Просто ще повторя класа.
Така, сега ще направим също. Значи си направим пак персона, равно на new person. И ще направим така. P, name, P, string, то връща name. И сега ще повторим също нещо. Ще създадем P1. Ще направим така. P1 name, равно на пошо. P1.to. String. Бум. А вижте какво стана, значи. P1-то string. P. String. P1, като видим, вътре прототипа му продължава да има името. Brain fart, получихте ли? Да, и това е една специфика на езика. Когато едно property го имаме, то сега ще създам P2, var P2 равна object create P2 name. P2 няма свое property. Сещате ли се? Не случайно използвам свое has own property. Няма свое property name. Затова го търсим по прототипната верига и го намираме някъде тук. И го връщаме. Обаче, ако искаме да направим P2 name равно на нещо, ще имаме един много интересен казус. Трябва ли прототипа да бъде променен? Не, не трябва, разбира се. Всички обекти, които имат този за прототип, ще бъдат променени по референция. Не е окей това. Затова езикът ще създаде property-то върху вашата инстанция на обекта. И това нещо, var p3, познайте как, какво работи в дълбочина. Окей, зацепвате ли? Това е една много фундаментална разлика в това как работят обектите и класовете и функциите, които създават обекти в JavaScript. И това, ако не го знаете, няма значение дали пишете класове или прототипи, ще се лакате. Това, което ви демонстрирам в момента, си има термин за него, казва се Property Shadowing. Property Shadowing. Вижте ли първия резултат? Естествено, задължителната Medium статия, която най-вероятно е с ниско качество. Я да видим Stack Overflow, може би това ще ви го пратя, я да видим как е направено. Това го е копнал от документацията. Добре. Еми, това ще ви го пейсна е тукачка, да го разгледате после. Защо го пействам там? Защото има много примери. Ето я. Ми харесва как е описано. И не е част от лекцията. Т.е. няма да отделя повече време на него. Но това беше отговор на въпроса какво можем да оплескаме, като не знаем как работят. А едно време, като пишехме прототипи и като нямахме експлицитен binding, тия неща ги правихме на ръка. И казахме то метод .bind this, следващия метод bind this, следващия метод bind this. Това като имаш 20 метода на класа, което е офти практика, и в конструктора имаш 20 реда само bindваш. А после знаете ли какво почнахме да правим? Почнахме да правим така. Name. Слежте ли се на къде бие? Reach. А какво му стана тук? Знам какво да пишем, бе, не ми допълвай. This text равно this text find this. И това сме го правили. Това що не го харесваш? Като има assignment вътре. Объркам бе хора. Да.
О, това трябва да е в конструктора. А и аз тук викам, какво стана? А то аз съм го изкарал тук, където се декларират методи и пропъртите. Вижте какво стана тук. Та мизерика. В крайна сметка стигнахме до там, че правихме един масив с всичките пропъртите, да трябва да са баунднати, и ги минавахме така всичките методи. Това също не е готино. Да не говорим, че като добавиш ново property, трябва да сетиш да го добавиш в конструктора. И класовете без абсолютно никакъв смисъл ставаха големи. Вижте какво става тук. Това нещо е разпиляло навсякъде. Да не говорим, че на един клас синтактично не можеш просто да му добавиш други неща. Те трябва да са вътре в декларацията. А никой не казва. То файл някъде другаде. Папа не си екстенд на фигурата при мене. Е така, с 5-6 метода. Ще презапиша един метод. Така че това не беше много сейф. В крайна сметка клас синтаксиса, и това го чувате от човек, който не обича класове. Клас синтаксиса решава някакви проблеми в езика и е добре да го научите и е добре да го ползвате. Надявам се да работите в среда, къде че може да го ползвате. Защото ако се налага да съпортвате някакви ретарднати браузери, като Internet Explorer 11, примерно, е това нещо си остава. Ако не ползвате Babel за да транспилирате ECMAScript 6 към 5 или не ползвате TypeScript, е това си го пишете. И ако щете, вярвайте, това сме го писали, писали, писали много, много години. JavaScript чак 2013-2014 почна да може да се транспилира нормално. Т.е. да стане част от работен процес. Допреди това имаше някакви алфи, бети версии, такива, които не бяха много надежни и не ги ползвахме просто. Да. Аз не бих ползвал Babel, просто защото той не ми позволява да направя. Не ми позволява да си постигна целите. Значи с Babel първо нямаме компилация, имаме чиста транспилация. И това е проблем. Второ, Babel няма тайпинг система. Трябва да използваш някаква допълнителна тайпинг система към него. Има някои хора, които ги кефи това. Аз не съм съгласен с този подход. Искам да ми е интегрирана работната среда. Затова взехме TypeScript, той си има тайпинг система, има си линтинг, има си всички тия неща. Много по-лесно е да организираш билд процес. Сега ще ви дам един пример. В TypeScript, тъй като се пише на суперсет от езика, е много по-лесно да се минава между версиите на езика. И това оказвам в смисъл на това, че сега ние дропнахме сапорта за някои стари браузери. И сега сме в процес на миграция от ECMAScript 5 към ECMAScript 2015. И миграцията за нас означава, че ще изтрием полифилите и ще променим в TS Config версията, към която се билдваме. Не казвам, че в Babel не е подобно, обаче оттам нататък с Babel се почва. Какво ще работи? Какво няма да работи? Как ще работи? Ще ви дам един пример. Малко off topic и се връщам на въпросите. В TypeScript е това нещо, примерно. Когато се транспилира към ECMAScript 5, се минава към едни, примерно, нещо от типа на това, си го представете. Няма значение. Concat, DSA, примерно. Обаче те няма да го направят точно така. Те ще го направят е така. Те ще го направят така. Concat. И ще направят е това. Сега не си спомням точно синтакса, когато исках да конкат на няколко неща, но си го представете така. Те ще направят или празен. Сеща ли се? Какво става дума? И ето тук идва голямата разлика, че е това нещо. Той е TypeSafe. TypeScript ще ми хендълне, ако ASD не съществува, ще сложи празен масив. Ако DSA не съществува, ще сложи празен масив. Обаче, когато минавам към ECMAScript 2015, това вече е валиден JavaScript. И на мене ми гръмва тайпинг грешка, че това може да бъде undefined в моята функция. И аз трябва да го хендъл на Babel, това няма да ми го каже. Дори ако ползвам flow, не съм сигурен, flow type има тайпинг система, дори тогава не съм сигурен дали това ще го хване. И това е проблем, защото на мене проекта ми се билдне
юни тестовете ми може би ще минат. Ако са много добри, може би ще фейлнат. И аз ще съм в ситуация, в която кода ми е минал транспилация, а не е сейф. Докато в TypeScript това ще се хендлва. И Enterprise средите много обичаме TypeScript. Тук има един въпрос сега. Аз изгубих кода и бих искал да те попитам откъде да започна, поглъщайки материята постепенно на по-малки хапки. Ами, ние това го започнахме преди повече от месец на малки хапки. Ако ще те вярвайте, аз съм ви дал големи залъци. Това го правихме с функциите, това го правихме с класовете, това го правихме с обектите, това го правихме с диса, правихме композицията на обектите, за да може днес да се фокусираме върху наследяване и прототипи. Защото си представете, ако не ви бях показал преди това малко ООП, малко функции, малко обекти, как днес щях да ви представя какво е прототип и как работи. Нямаше как да мога. Любен, не се притесняй, гледай лекцията няколко пъти, чети малко материали онлайн да си подпомогнеш и пиши код. Защото няма как да не се изгубиш. Аз ви го казах още в началото на лекцията. Виж, че аз докато го пишех, ми трябваше време да го да се върна към това нещо. Предполагам, че се изгубихте в прототипния код, защото класовия е доста по-чист. Ма няма как да не се изгубите. Вижте, замислете се, аз докато го пишех, ми беше трудно да си спомня някои неща. Примерно е това нещо, ми трябваше време, аз не можах да реагирам веднага, защо не ми сработи то стринга. Ама няма как да сработи. Значи това е супер кола. Е това нещо, както го виждате, е това. Да отиде, е това. Може ли да повториш въпроса? Супер, в случая извиква фигър, обаче не извиква фигър, извиква функция от прототипа на фигър с контекста на текущия клас. На текущия обект, извинявам се. Да, и то не точно съркала, ами създадения съркал. Е нормално да е объркващо това, не се притесняйте, и аз съм объркан. Задай въпрос. Е, compile time изчезват. Значи колегата пита как се ползват интерфейси в TypeScript, като в езика няма. А затова и казах, че TypeScript е супер сет на JavaScript. Т.е. той добавя фичери. Той не премахва. Той не транспилира един фичър към друг, той добавя нови. Сега ще ви дам пример. Е това репо, което ви показах по-рано, вътре имаше един интерфейс. Просто е първото репо, което сещам на TypeScript, което мога да покажа директно. Там. Значи вижте, тук имаме интерфейс to do item, който има property text и property completed, които са string и boolean. Това нещо build time изчезва. След компилацията този код вече не е същия. Можем ли... сега ще го клонираме. Това трябва да стане бързо. Download zip. Това е тук. Трябва да го инсталираме, разбира се, това репозитори. Трябва да разберете, че JavaScript като език е създаден да бъде лепило между фронтенда и бекенда. И това е много хубаво, обаче с него идват и някои проблеми. И когато един език не е мислен да се правят големи приложения на него, в него липсват някакви неща, които улесняват правенето на големи приложения и споделянето на код. Хората си мислили, че това ще се ползва да направим някакъв такъв банер, дет се скролва, да валидираме нещо във формичка и така нататък и да го пратим на сървъра. В
хората не са мислили, че ще пишем софтуер на това нещо. Сървъри, full backend. Всъщност, истината е, че първата backend версия на JavaScript е направена още 95-та година. И той има Enterprise сървър и така нататък. Но самия език не е създаван да се правят такива приложения, каквито се правят днес. Нито HTML е създаден за Single Page Application, нито CSS, нито JavaScript е създаден с целта, за която го използваме. И има някакви неща, когато го работите това двама човека, е супер, докато е 20 файла. Стане 200 файла, стане 20 000 реда код, станете 20 човека, почват да излизат проблеми, които вече са решени. Ние имаме решение на тия проблеми. Някои се наричат типове, някои се наричат протоколи в Swift, примерно. Някъде се наричат интерфейси, но ние имаме решение на тия проблеми. Просто в JavaScript няма. И TypeScript е начин да получим решение на тия проблеми. Ако имате въпроси по имплементацията, да повторя някакви неща, мисля, че сега е момента да ги задавате, докато това се инсталира. Михайло седи и дебне да одобри. Да, та инсталация нещо не бърза интернет. Добре, ами докато се инсталира, ще мина по имплементацията отново. Така, ще коментирам този код и ще разкоментирам класовете и ще ги мина един по един. Значи, какво направихме? Направихме един клас, който се казва фигура. Да, фигура има някакво условие за Unity и за Defaulted Unit. Има някакъв конструктор, който го направихме да не може да се конструират директно фигури, защото искаме това да го ползваме като базов клас, който ще го ползваме за тип. Не искаме да имаме директни инстанции. Да. Естествено, декларирали сме методите, които се повтарят. А нататък, какво направихме? Направихме кръгче, което екстендва фигурата, добавя си радиус, естествено модифицира си сигнатурата, модифицира area и модифицира то string като. Не просто модифицира то string, ами го и използва. А между другото, само да кажа, няма да пропуснем нищо от задачите, защото следващата задача е точно да наследим и да модифицираме и да преизползваме то string, така че ние го направихме. Тоест днеска направихме голямата сложната задача. Без прелюдията. Затова декларирахме един rectangle, който има широчина и височина. Както виждате, този код се повтаря. Той не е по-различен от този в съркъла. Да, просто параметрите са различни. И тъй като параметрите са различни, сме си направили някакви удобства тук. Но това си е локално за rectangle. И това, което имаме след това, направихме един квадрат, който директно екстендва rectangle. Обаче, тъй като така не е направена имплементацията, ние можем да го направим това нещо само като извикаме супер с модифицирани параметри. Като какво е квадрата? Ректангъл с две еднакви страни, където височината и широчината са еднакви. В случая какво правим? Взимаме параметъра за... То няма значение кое е, и го подаваме два пъти на неговия родител. И това е. Това направихме днеска. Аз си го коментирам обратно. И след това ви показах нещо, което не имплементирах до край по обясними причини. Тоест имплементирахме го само за figure и circle. Направихме пак такъв figure, който е function. Този function, както виждате, вече вътре работи с this. Тоест това е конструктора. Тоест ако видите оригиналния figure, представете си го това като конструктора. Само че конструктора включва и това, разбира се. Макар че ние го изнесохме на прототипа. Така, значи това ми е конструкторската функция. Конструкторската функция конструира обекта. Обаче този обект автоматично получава делегиран прототип. Тоест, прототипа на този обект е delegate към референция, буквално към ето това обект, че това обект, че има unit, има change units, има change weight, има to string. Затова и ги използваме. И сега идва следващия проблем, за да направим inheritance, както му се вика inheritance, с стария синтаксис на езика. Ние трябва да си направим едно ife. На това ife трябва да му подадем фигурата. Тук сме кръстили супер, за да сме близки до бъдещия синтаксис, който едно време го гледахме и си викаме. Само да можеш да пишем ECMAScript 5 или 6, там каквото беше. Кръстили сме го така.
Супер му викахме. Ми викахме му долна черта дис. Е така му викахме. Или parent. Зависи кой питаш. Но при нас му викахме супер в FB-те. Така, и вътре какво правим сега? В FIFA-то ние пак правим същата конструкция с функцията. Обаче тук правим е това нещо. Това се тъпваме параметрите. Забележете, не преди това. Първия ред винаги е супер кола. Защото той ще ви направи някакви пропъртите на обекта. Ако ги разменим и тук асайнваме радиус, този радиус ще се реасайнне. Бащате ли? Така че редът е много императивен. Много е важно в какъв ред се случват нещата тук. Един път да барнеш и отиде по дяволите. Това не значи, че не се е случвало да имаме код, където трябва да направим някакви неща тук, за да може това да мине както трябва. Така, след това оверайдваме арията. Що оверайдваме? Вижте какво сме сложили. Configurable true. Ако това го няма или го сетнем на false, може и да не може да оверайднем арията. Така че може да имаме и property-те, които не могат да бъдат оверайднати. След това асайнваме прототипите. Значи тук първо декларираме и няма как да асайнем прототип на нещо, което не е декларирано. След това правим асайнмент на прототипа и след това имплементираме специалният string да преизползва суперто стринга. Не съм сигурен дали нямаше да е по-кратко, просто да му копна имплементацията тук. Да видим. Е, не, без малко. Добре. Значи, ако това извикване е по-кратко от имплементацията, окей, да го ползвате. Да им инсталирахме ли се? Или дали има въпроси? Няма. Добре, това се инсталира. Да, сега какво ще направя? Ще ви покажа TypeScript и ще ви покажа билда. Това е разликата. Сега вижте какво се появи lib. Lib е кода, който сме билднали. Той е абсолютно същия като структура. Какво ще направим? Ще вземем хибрида. Отворим todo. Това е сорса. Да, вижте, тук имплементираме някакви неща. Todo, това е тип, който наследява интерфейса. Тодаме. В lib обаче, като отворим hybrid, какво трябваше да отворим? Todo. А от това билдва към ECMAScript 6 в момента. А, яко! Да. Искам да обърнете внимание на кода, който е генериран тук. Изпитвате ли дежаву? Абстрахирайте се от този коментар. Тъй като тук не екстендваме нищо, нямаме нищо. Обаче това цялото нещо. Не ви ли напомня на това цялото нещо? А? Пише ли го сега много е компилирал TypeScript? Не казвам, че е хубаво това, ама... Едно време така пишехме и както виждате TypeScript обръща кода по този начин. Не знам дали обърнахте внимание, това нещо имаше и някакви такива три. Но това, което ви демонстрирах първоначално беше Next. И това, което беше в Next, не знам дали забелязахте, не се различаваше много от TypeScript. А сега ще ви го покажа пак. Сега ще ви ги пусна side by side. Ще има малко разлика, защото форматинга е различен, разбира се. Но вижте какво става. Импорта е станал на един ред. Това не е разлика. Export class, export class. Оп, private-ите са изчезнали, защото private-и няма. Или поне още TypeScript не ги поддържа. Може би тази версия не ги поддържа. Да, 3.6.2 може би ги няма.
но на нас компайлера няма да ни даде наследниците, т.е. външните класове да ги пипат тия property, така че това е окей. А тук така. Вижте ли този рапър как се е преместил в конструктора от тъй тука? А не, не рапър, стейта. Вижте ли как се е преместил от тъй тука тук? Това е една разлика, но реално това също е валиден синтаксис, без диса. Е, така е валиден синтаксис. Така, какво друго се е преместило? Ми нищо друго. Другото си е същото. Просто ги е направил на един ред. Така че с TypeScript можете да ги правите тези магии, само че и още много други, обаче това не е урок по TypeScript. Добре, да преговорим нещата и през това време, ако имате въпроси, ги напишете. Да, днес си говорихме някакви неща за някакво наследяване. И всъщност, какво е наследяването? Наследяването ни дава възможност да вземем някаква готова имплементация, да я ползваме на готово, обаче ни дава възможност и да я разширим. Искам да обърнете внимание, използваме думата extend, а не modify. Има причина за това. Има едни принципи наречени solid, втората буква е O. Четете за буквата O, ако се интересувате, ще ползваме extend, а не modify. Така, какво печелим по този начин? Печелим някаква преизползваемост на кода. Проблемът с преизползваемостта на кода е, че аз не мога сега се обада на ето пич и да му кажа, дай ти преизползвам кода. И това е най-големият проблем с програмирането, т.е. обектно-ориентираното програмиране, класическото, обещава наследяване на кода, преизползване. Обаче никой не иска да ви преизползва кода. Никой не му пука за вашия код, още повече за вашия супер такъв интересен език, който сте научили преди 2 седмици, да сте писали на него. Обаче вижте, ако имате някакъв сервис, който да използва API, REST, примерно, това е много готино и аз бих го ползвал. Хващате ли на къде бия? Тоест, самия код reuse в наши дни се е изместил много. Едно време имахме мечтата да преизползваме код, като инсталираме Nuget, като инсталираме някакви пакети на някакъв там език, без значение, като вземем чуждите класове и ги екстенднем ние. После видяхме, че на хората кода е по-лош от нашия. Винаги чуждия код е по-лош от нашия. Винаги. Значи в момента, в който той го напише и го сейвне и го пушне, той идиот, не знам как са му дали работа, по-хубаво да не му дадат заплата и така нататък. Но нашия код, разбира се, е най-добрия. И тъй като това нещо е естествено за човека, както моето есе е по-добро от твоето есе, моето стихотворение е по-хубаво, моята картинка е по-хубава и така нататък, по същия начин се оказва, че хората, програмистите, не са склонни да преизползват чуж код. Вторият проблем е, че чуждия код доста често е много лошо документиран. И сега живеем в свят, където говорим за някакви сервиси, дали са малки или големи сервиси, за някакви апита и така нататък. И реално преизползваме код, когато консумираме резултата от този код. Замислете се, REST API-то какво прави? Вие викате някаква функция, да, викате с URL, обаче вътре пише някакви параметри, някакви неща и той връща някакъв резултат. Това е функция. Пичове, не се заблуждайте. Това е функция. Ще говорим за REST по-нататък, но идеята каква е? Обещанието за преизползване се мести в друга посока. Вече преизползваме сервиси. Вече не преизползваме класове и не преизползваме функции по този начин. Чрез директна консумация. Аз да инсталирам това, да импортна това, да го екстендна и така нататък. Аз директно викам gosh.com, наклона на това, наклона на това, наклона на това. Така, и какво става с inheritance? Оказва се, че наследяване и преизползване на код по този начин е подходящо в нашия проект, във вътрешният ни проект. По този начин може да си организираме кода в малки библиотеки и модули, които да преизползваме между колегите. Това нещо мисля, че по-нататък ще го говорим за патърните, затова сега няма да навлизам как, защо и кога, какви пакети се правят. Така, до тук с inheritance. Inheritance, това, което искам да запомните тази вечер, е, че наследяването не е задължително да е класово наследяване. Може да наследявате методи и свойства на различни обекти. Може да наследявате функции. Partial application, създавайки нова функция, това е вид наследяване. Вие наследявате цялото тяло на функцията. Вие правите нова функция с ново име, обаче тя ползва по-голямата част от другата функция. А наследяване и преизползване на код е състояние на ума. Това не е нещо, което е уникално за Object-oriented programming. Но е нещо уникално на ниво проект. Много рядко проекти споделят код помежду си. Това е проблем. Това е дизайн проблем. Ако моят проект и твой проект споделят код,
И аз искам да го променя по начин, който не ти е удобен на тебе, ние вече имаме конфликт. Разбирате ли за какво става дума? Затова не може да си споделяме класове тук така. Затова колегата не може тук така да напише string.prototype.splice и да вярва, че всичко ще е наред и че никой друг няма да иска това да го направи. Прототипа какво е? Прототипа е обект. Делегира се по референция. Всички методи и пропертита, които ми липсват на мен, методи и свойства, аз ще ги потърся на прототипа. Ако прототипа ги няма, ще ги потърся на неговия прототип, докато стигна до null. И чак тогава ще ви кажа, това не мога да го извикаш, защото не съществува price type checking, не те ле срам. Прототипите формират някаква верига. Затова се казва prototype chain. Не се казва sea of prototypes. Тоест има някакъв приоритет. Нещо, което пропуснах да покажа, няма въпрос. Тук може да направите няколко прототипа. Окей. Обаче, това пак не е множествено наследяване. Нали така? Това просто ги наследява, ги мърджва един след друг. Тоест, първо този, после този, което значи, че този е с по-високия приоритет и неговите свойства могат да презапишат свойства на предходните. Окей? Добре. Ами, аз мисля, че нямам какво друго да ви споделя за тази вечер. Благодаря ви за присъствието и ще се видим в четвъртък.